Наистина не исках да продължавам с клиповете за Рамбо, но бях провокиран, излъган и измамен. В интернет пространството се пусна един клип, който разказва какви ли не лъжи за мен, Пешо Мазута. Линк към това видео ще оставя отдолу в описанието. И познайте от кой е направен този клип. Точно така, от лъжливият кибертерорист, циганин расист, крадец, мошенник, измамник. Човек, който трябва да лежи с години в затвора заради тероризъм и киберболизъм, но той винаги успява да се скрие и да избяга от органите на реда. Този човек използва Photoshop програми, с които си мисли, че ще заблуди някой. Но никой не е заблуден. Сега на вас ще оставя тези снимкови факти, а вие ще прецените кой е прав, великият Пешо Мазута или циганина терорист, който краде и убива.